Радослав Михайлов, Фитнес Лайн Варна. Номер 15, Денислав Колев, Феникс Хасково. Номер 16, Тодор Владов, Желязна Арена, София. Релакс. Надясно е релакс. На другото дясно. И пак на другото дясно. Още едно дясно има, 16 номер. Е, това е като отпадна казармата, трудно се оправя ляво дясно. Е, като на компютъра. Релакс. Релакс в гръб. Последно завъртане на дясно, релакс. Трето място, бронзов медал, диплом за участие, предметни награди за Тодор Владов, Желязна Арена, София. Второ място, сребърен медал, диплом за участие и предметни награди. Янислав Колев, Феникс Хасково. Шампион на България за 2021 година в категория мъжка физика до 179 см. Радослав Михайлов, Фитнес Лайн Варна. Наградите в категорията връчим заслуженият майстор на спорта Слави Горанчовски.